изведнъж и не затвори. Не съм се запарал. Аз се карах тук. Аз ще търся някаква програма, че тая буклук. Ми, търсим накрая ти. Ти не можеш да намериш една хубава програма. Аз не... Те някакви тъпи. Аз на мига ще намеря програма. Ама за Android всичките са... Моето мислиш ли, че Android е? Моето не е Android. Моето си е Windows. О, да. 200. Ама на телефона си? Какво на телефона? А ако си на телефона, знаеш кога ще намериш? А? Ако си на телефона, знаеш кога ще намериш? Кога? След една минута. Да. А? Да. Да. Виж, ще ми изгледа цял куп. Да, купи фул. И виждате, дами и господа, айде вече си имаме и отключени са ти да дигаме тежести малко. Че си вече в фитнеса. Сега чом, малко да подигам. Оле. Ау. Ко? Нищо е така, малко забива. Фитнеса. Ето го. Това ако не работи направо... Ай, с 60 ще работим. Опа, объркалки. С 60 ще работим. О, дано да стане, че имаме слаби ръчички. Дихай, бе! Да, си не само. И с 40 няма да стане. Те. Дигаме нещо друго. Да, с 30. Ще пробваме сега. Чуя някакво... Какво? Трябва да включа някаква функция. Аре, той човек много слаб. Не може да дигне едно. А то... Първо... Не може да му да дигаш. На първото само на 20 да дига. Не мърда. На тебе ли ти викат? Не, майка ми вика татко ми. Ай, малко ще повъртим колела. Зато и лесно. Чакай, пия малко фанта. Алекс! Да. Тук ли са? Аз сега толкова. Сега малко да се буксираме. Аре! Двама! Тук. Се буксирам. Буксирам се. Ай, сега ти снарите. Цук. Аре. Бати, уе. Не мога. Да направят една свясна програма. Така ще убия всичките боксери. Убих всичките боксери. Трима ли бяха? И един човек още вика, там той гледаше, докато се боксират, още вика.
той се би. Не, бе, тук е един до... Давай, давай, победи, давай, давай, так. О, на пътичката малко ще побягаме. О, да. Втори левел. И... Да, бе. The not... Ще го пусна. Ей, сега на пътичката, знаеш на кой левел ще го пусна? На кой? На 10? Да! Ще ме свърли още веднага. Бегай! Ох, парна, хайде! С тя толкова натренирах се. Те. О, как се върнах вътре, бе? Излизам, връщам се вътре. Излизам, връщам се вътре. Къде ми е колата? И крадци. Чули си крадеца, бе. Опа, бягай. Полиция. Айде да ходим да изпълняваме мисията. Трима полицаи ма гонят. Алекс, какво се бавите толкова? Какво? Какво се бавите толкова? Аз като ти пиша, вие още у вас ли си бяхте? Какво? Не да разбираме, човек. Аз нали ти писах? Да? Вие още у вас ли бяхте? Не, бе. Аз си бях взел таблета и ти писах. И ви къде чак толкова много ходихте? На пацони? На пацуни имаше голяма опашка, бе. Само на пацони ли ходихте обаче? Да. Гати, родителите могат ли да отидат сами, бе? Нарек, тук само трябва да го направя, бе. Алекс, те родителите ти не могат ли да отидат сами? Абе, аз отидох, бе. Тук е една реклама, реклама ми ще работи, ама само трябва да го направя това, ма не знам как. Майнкрафта ли? Не, бе. Програма за снимане. Много готина, ама трябва да направя нещо, да напиша някакъв код. На мен някой път такива програми ми излизат. Пращат ми по телефона, пише с телефонния номер и те ми го пращат. Не, бе, някакво гуру се казва. Коя е програмата или кода? Не, бе, някакво... Тъй се казва самото... Абе, как да ти обясня, не знам. И аз не знам точно какво значи. Хабия съм. Хабия си патроните малко. Е така стрелял. Сега вижте. Уникалната кола... Алекс, няма да казаш? Какво? Уникалната кола ще направи гръм. Там са стреляници с Big Smoke, където отивате и стреляте. Алекс! Какво? Она мисия, където ходиш с Big Smoke да стреляте, да те учи. И нишкета, нали? Моля? Да. И после накрая колата, то ми е най-любимо. Да, там трябва да стреляш по резервуара. Да, той си има мердик.
Аз трябва да го карам Big Smoke се. И на всички мисии аз карам, не мога да карате един път. Един път и те да карат. Не знаят как да карат ли, не могат ли? Мале, човек, микрофона ти нещо му става. Сега по-добре ли е? Алекс, Да, сега по-добре ли е? не. Карай. Сега по-добре ли е? Мале, нищо не ти разбирам. Сега ще почна да снимам. Добре. И здравейте на всички. И здравейте на всички, които гледате. Аз съм Алекс и тук с мен е кой? Иво, аз. Да, той. И днеска ще играем. Какво ще играем? И аз не знам какво ще играем. Нищо няма играем. Майнкрафт ще играем. Опитах се да си такова хипи уилса, да го поправя, ама не можах. Иначе можеше да снимам на него. Между другото ще има канала на Иво в описанието. Я кажи нещо, бе. Какво да кажа? Преобличам се. Чакай малко. Браво ти. И аз също имам канал, снимам епизоди. Сега и аз снимам. Аз ще снимам на GTA, Roblox, Minecraft и на Need for Speed. Ето, видяхте ли? Този човек се затваря. Грин. Ти шапка. Потребител на YouTube. Това ще е за този епизод. Да се върна. Само. И ето, готово. И айде, чао от мене. И чао, потребители на YouTube.